Нелина Славкова е едно от новите лица на Folklore TV. Млада, талантлива, днес тя ще ни разкаже повече за себе си и песента, с която е избрала да се представи пред всички вас, зрителите. Добре дошла на Нелина в ефира на Folklore TV. Здравейте! И иска ми се още в началото да разкажеш малко повече за себе си и за феновете на Folklore TV. Те не те познават. Така е. Аз съм изпълнител, който се занимава от дълги години с народна музика, народно пеене, но за първи път реших да създам свой проект, да се представя с тази песен. Тази песен избрах с моят аранжор Николай Горбанов от сборника Българщици. Това са събрани песни от Коста Колев. Решихме да продължим едно дело, което е оставено от нашите предци и да го представим с наш почерк. А откъде е тази любов към народната песен? Народната песен в моето семейство винаги е била на почет. Аз съм първият човек, който се занимава професионално в нашето семейство, но винаги съм била подкрепена от своите родители. Добре, а този талант, то не е само талант, ти си учила някъде за него. Така е, наистина. Аз съм възпитаничка на Национално музикално училище Любомир Пилков в град София и след това продължих своето образование в АМТИ, професор Асен Диамандиев, град Пловдив. Много съм щастлива. Това са едни прекрасни студентски години. Освен, че си студентка, с какво друго се занимаваш? Освен, че се изявявам солово, аз съм част и от Народен хор Боряна. Там имаме сериозни ангажименти. Тази година ще пътуваме в Русия. Сега в сряда имахме голям концерт в Димитровград. Публиката ни прие много добре и съм щастлива, че съм част от този колектив. Това, че си от Радомир, значи ли, че ти предпочиташ само от Шопската фолклорна област да изпълняваш песни? Смятам, че Граово е част от мен. Аз съм от Радомир и там съм представител на тази област. Затова много харесвам граовските песни, граовските изпълнители. Аз изучавам и други фолклорни области, старая се да се докосна до стила на изпълнение, но съм изпълнител от граовската фолклорна област. А ще има ли и други изпълнения, и други клипове, и други песни за Folklore TV? Разбира се, за мен това е ново поле на изява, но смятам да покажа и други проекти. Боже!